Здравейте, заповядайте, разгледайте нашия щанд. За пръв път в България представяме нови автоматични машини за изцеждане на портокал. Oran Fresh, марката е италианска. Това в момента е най-мъничката ни машина, най-компактна. Може да се бъде поставена на места, където съвсем малко място е налично и с нея автоматично изцеждате портокали. Теглото на тази машинка е само 11 кг. Дори може да бъде уместена удобно. Елате да видите, тук имаме по-голяма машина, вече с бункер за автоматичен моторизиран бункер, който подава портокалите за изцеждане. Искам да ви обърна внимание тук на механизма, който върши работата. Той е много специфичен за този бранд. Не е както при останалите автоматични портокалови машини. Имаме два цилиндъра, които всъщност вършат цялата магия по изцеждането на портокалов сок, без това да причинява попадане на лоши вещества от корите на портокалите. Сокът на практика се процежда навътре към този цилиндър, а корите, които нямат досег с сока, който ще консумираме, поемат пътя надолу по улея и биват изхвърлени. Корите се събират в контейнер, който е най-долу, долната част на машината. Ето тук се побират около корите на 30 портокала. И ако за вас представлява сега интерес, мога да ви покажа машината, с която ще демонстрирам правенето на сок. Този модел е наречен Genius. Той е най-удобният за работа модел, тъй като съчетава мощността на голямата машина с компактния размер на малкия модел. Какво може да направим с тази машина? Трябва да имаме цитруси, портокали или грейпфрути или мандарини, дори лимони, които са калибрирани. Това означава да са с размер от 70 до 80 мм като диаметър. Тогава машината работи най-добре, безпроблемно. Заповядайте, приближете се да ви покажа малко повече машината отблизо. Много лесно се отваря капака отгоре, който всъщност е един бункер. Вътре какво имаме? Бутала, които побутват, изтласкват портокала, нож, особено остър, който разцепва на две цитруса, след което половинките влизат навътре. В момента отворя. Ето същият механизъм от два цилиндъра и спирала, която поема половинките от портокалите надолу и изцеждането се случва много леко. Какъв е капацитета на машината? Колко плода може да изцеди примерно за една минута? Да, благодаря за въпроса. Капацитета на машината е 23 портокала, което означава, че един плод се изцежда за 3 секунди. И сега ще видите това нещо, колко бързо става. Най-интересното при тази машина е, че тя може да работи в режим self-service. Това означава, че потребителя, консуматора на сока, може сам да приготви чаша сок с едно натискане на бутона отпред. Ето как става. Трябва да имаме портокалите пуснати, едно натискане на бутончето отпред и машината сама ще приготви чаша сок, след което, да, погледнете, след което ще спре и ние сме готови да ви почерпим с една голяма чаша сок. А когато желаем пък непрекъснатият режим на работа, просто зареждаме повече портокали, които удобно влизат отгоре
Може да ги съхраним и на удобната поставка, която е върху машината. Когато искаме да имаме непрекъснат режим на работа, имаме друг бутон отстрани, който активира машината и тя започва да работи, докато ние я спрем. Просто трябва да подаваме портокалите, които уникално бързо биват изцедени. Този звук показва, че имаме кори, които не са наместени в контейнера. Имаме удобството да ги раздвижим бързо с един помощен лост, или другият вариант е да отворим контейнера и да изхвърлим корите. Ето ги изцедените портокали. Но с това движение можем просто да ги разбутаме и да продължим правенето на сок. До тогава, докато е необходимо. Така че аз мога отново да продължа. Така. И съм готов, разбира се, за вас веднага да предложа чаша сок. Изчакваме машината да спре и сервираме. Заповядайте, да ви е сладко!